Смятаме да те отстраняваме всички. Правили с който не сме играли. Да ги питаме, имат ли друг заедно. В смисъл, за да ги сложим един за друг. Нали това като прозвърваме? Да видим. Ще от понеделник започваме. Цяло година играхме с той. От първия започваме. Първия записал се. Кани. Пращаме ги на Варненци. С един куриер там. Да видим. Видиме кой откъде. Да. След това, всеки, който идва нов на плата, вече ти ще имаш поканени. Другата седмица прозвъняваме описване. Да, от 16-та ще могат с... Такава е...